Jameson Irish Whiskey. Димитър Деков, BI консултант в Балкан Сервисис, и сега целта ми е да ви кажа с няколко думи, да ви обясня приложението, за което говориме. Както Владо каза, това приложение е разработено на базата на готов продукт, ClickView. Това е продукт за анализ на многомерни данни. Неговото предимство е, че е изключително гъвкав и всъщност ние не пишем никакъв софтуер, а единственото, което правим, е да подготвяме справките, анализите и визуалното представяне, както и обработката отзад на данните. Този продукт събира в себе си данни от много източници и има възможност за графично и визуално представяне на тези данни по един начин, подходящ за правене на анализ. Това, което виждате на екрана, е приложението. Разделено е на отделни шитове и всеки шит от това приложение има някаква, се прави някакъв отделен анализ на него. В момента това, което виждате, е страницата, с която представя финансовите данни от финансовите отчети на компаниите. Значи, това приложение събира данните от финансовите отчети на над 300 компании, които се търгуват на Българска фондова борса София. И имаме възможност да анализираме всяко едно от тези дружества. Интерфейса му е, значи аз направо мога да започна да ви го представям и да направим някакъв кратък анализ на избрано от нас дружество. Например, избираме си дружество Албена. Албена АД, и искаме да направим анализ на неконсолидираните данни на това дружество. Интерфейса на програмата ClickView позволява с няколко цъквания на мишката ние да си селектираме показатели и филтри, които ни интересуват, и след това единственото, което остава, е да виждаме справките, които са предварително подготвени. Това, което виждате в момента, са данни от балансите на дружество Албена. Имаме възможност да ги сгъваме, да ги разгъваме, да ги изследваме както на високо, така и на ниско ниво. И това са данни от за 4 години назад. Следващата таблица, която мога да ви покажа, е също справка от баланса на това дружество, само че представена в друг вид таблица. Тази таблица е обикновена права таблица. В нея можем да разглеждаме единствено статиите и групите, или да я превърнем част от нея, или цялата, в момента ще я превърна цялата, в графика. Като тази графика в момента съдържа абсолютно всички позиции от баланса и затова са малко повече линиите. Също имаме справка с common size, данни спрямо активите на съответното дружество. Имаме справки с... можем да разглеждаме справки от отчета за доходите, консолидирани, неконсолидирани. Тук, примерно, можем да си посочим консолидирани данни. Веднага виждаме консолидираните данни от отчета за доходите, както кумулативно са представени от дружеството, или по 3 месечия некумулативно в тази справка. Основното предимство, както виждате, че само с няколко натискания на мишката много лесно можем да си направим анализа, който преди това сме го правили или на Excel, събирайки някакви данни, копирайки ги от различни отчети. Тук виждаме, можем да си ги представим в една таблица събрано. Това приложение е абсолютно автоматично. Единственото, което му подаваме, са отчетите. Слагаме ги в една папка и оттам нататък то само си ги изтегля и си ги зарежда и ги представя в вида, в който ги виждаме в момента. Можем също да си направим една справка за финансовите показатели на това дружество. Посочваме дата, която ни интересува, последната случая, 31.12, и виждаме спрямо данните от годишния отчет на дружеството, консолидирания, какви са пазарните коефициенти. Изчисляваме, тази таблица представя най-основните показатели, които се гледат
първо от всички. Както имаме една справка, представяща малко по-разширен списък от финансови коефициенти, които основно по наше мнение са така всички използвани от финансовите анализатори или по-голямата част от тях. Друго предимство на нашето приложение е, че тези справки и данни така не сме си ги измислили някакси от нас. Това са справки, коефициенти, които са консултирани както с финансови посредници, така и с съвети и мнения ни бяха предоставени от Ernst & Young България, за което им благодарим. По-нататък аз ви показвам функционалността на нашето приложение. Можем да си направим една графика на приходи и печалба, както и виждаме тук нарастването на тези приходи или печалба. Това са графиките, които ние в момента сме направили. А приложението има възможност за броени минути да направим или нова справка, или нова графика, която тепърва бъде така пожелана от потребител. На приложението всичко става с написване просто на кратка формула или изисква просто броени минути. Тук ви показвам една графика на финансовите пазарните коефициенти и можем да си избираме, например, да видим Price Earnings показателя, как се движи на нашето дружество. Можем също бързо да си направим една справка по компании. Например, искаме да видим холдинговите компании, неконсолидирано, как са се представили, т.е. да си изберем няколко от тях. Например, Доверие, Холдинг Пътища и Индустриален холдинг България. Данните им от последния отчет можем да ги сравним с подобна по структура справка, само че вече са съпоставени. Тези всичките справки и графики, които ви показвам, имат възможност за бързо изпращане в Excel или в PDF или в някои от другите приложения, които са в Microsoft Office пакета. Ето, натиска на един бутон и виждаме справката, която сме си направили.